Добър ден на всички! Вече и ние си имаме екзотичен ъгъл. Buongiorno a tutti, anche noi abbiamo angolo esotico. Lo abbiamo terminato oggi. Днес завършихме окончателно с полагането на всякакви усилия. Това е нашия прекрасен лимон, след което имаме кактуси, бонзай, палмичка малка, друг кактус. Това цвете му знам името на 5 езика поне. Ето кактуса. Ето това другото. Алоe. Красивото алоe. И двете юки прекрасни. Ето. И така. Това е нашето прекрасно маслиново дърво. С цветенцата. И тревичката. Хубавата къщичка. L'erba, prato, la casa bella meravigliosa, con tutte le comodità, tutte le bellezze. Ето. Arrivederci, довиждане!